Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, добре дошли в 10-ти епизод на Days Gone Machine. Продължаваме като малко ще кривнем настрани от основната история или поне по начина, по който ни е дала играта, и ще изпълним първо тази мисия с Сара, тъй като тя може би ще ни даде спомен от миналото и така нататък. Тя е доста далече, така че ще полафим през това време. И след това се връщам обратно тук. Да видим какво се случва от тук нататък с това наше пътешествие, което ни е. Тъй като, доколкото разбирам, вече нашия бузър е оздравял и е готов да тръгнем на път. Видим сега, какво ли ще стане? Какво още история ще даде? И защо това не ни е основна мисия? Като цяло може би трябва да почнем да правим повече допълнителни такива епизоди, в които обръщаме внимание на страничните мисии. Бая път ли има да ви правим? Не е лошо. Малко се разходим. Само да няма някакви невидими коли. Така. Се чуват. Тук се чуват някакви квикове. Тех. Аз трябва, дер, мер, някакво да стане. Продължаваме напред. Имаше километри малко. Между другото, да, почне да намалява горивото. Е, тук мисля, че ще... Може да... Тук изрод ли видях или не? Знаете ли какво? Че така и така сме тук. Дайте да отворим от тази колица. Десетка сме на скрапа, май няма ще съм се лови това. Добре, къде ми е тулата? Цек. Фюлкан. Тук има нест между другото. Искате ли да... решиш, че сме само на 2%. Как на 2%, но ние направо сме спрели. Не си бъдам пиване да се занимаваме с тия место. Искам да свършим с паметника на Сара, за да се върнем обратно. На къде продължава? Ти бях тия хора? Не, снайпер. Къде е този снайпер, аз не го видя. Най-много да ме свали някой от някъде. Интересното обаче е, че... дава ни... примерно 2 км, 3 км, т.е. някакви супер кратки разстояния, обаче постоянно такъв зареждаш гориво. Този мотор колко харчи, бе, бат? Няма ли някакви по-ефективни мотори? Не мога ли някакъв да си вземе, да не харчи толкова много? Верно, че сега друг филм е, че и тубите са някакви бездънни. Това са вечните туби 2019. Но... аз тук май трябва пеша да отидем.
Защото ние скъпихме. Гледайте, само напълно днес, вече сме почти на половина. Не сме още на това. Така да не стане, какъв е проблем? Този газолин можеше да вземем. Газолин. Този претолин. Квикове, че? Квикове зомбериански се чуват. Само, че ние бутнахме това и можем директно да отидем там, бе. Да. Дайте ги взем. Чакайте да си реперне на мотора, да не ни пуши. Но ясно, бе, бате. 66% такова, я ли ме са? Хей. Ще кажем ли, че сме срещнали Обранкът? In that little town north of Belknap, you know, remember the one? Church. You got married because you wanted someplace rustic. So this kid, Lisa, I did what I'm paid to do. I brought her in. And I mean, how long was she going to last out there anyway? I took her to the hot springs, and I know you don't like Tucker. Well, you wouldn't have liked Tucker, I mean, but... She runs a tight camp. She keeps her people safe. Only she didn't. The Rippers came, killed some people, took others. They took Lisa. I got her back, but I don't know. She was messed up before, and I think the Rippers might have gotten into her head. It's not that I give a shit. I don't. She's got to take care of herself like everyone else, right? I guess I just kept thinking, if it was your little sister... А какво е станало с нейната малка сестра? Това ли беше? Между другото, поздрави на всички от стрима на Карл Севан, който ни хостна. Привет на всички, мерси за хоста, братленце. Така. Я да видим какви... Добре. Продължаваме ли с това, момчета и момичета? За момента нямаме повече мисии. Имаме ли всъщност? Още не бъде запазен. Да, само пред. Така, леко. Тук има изроди ли са? Тук има и някакъв бутилчони. Мен за момента ми трябва само бутилки с бензин и 5 кг спирана. Бата, това ги убива с един хит ли, бе? Добре, преди нали ги убиваш с 2 хита? Нещо става тук с тази игра. Да не би да се направили по-лесно. Да не би някой да се оплаквал. Защото това с горивото също не ми беше направо впечатление. Багажника вече сме го отворили. И ми направихме си един дълъг опенинг на видеото. Стигнем до тук. И сега се вършим обратно. Какво се ударихме?
Сам се тук ще излета някъде от пътя. Се надявам, че няма. Казвам го и точно това се случва. Да. Продължавам. Идеали си. Добре, сега, какво мислите? На къде ще я тръгнем? О, верно, че аз си опнах скила за повече денеж. Георги Пенков е прав. Аз съм станал бачица. Не са нърфнали играта. Батката е в мен. Бре, ние този мотор приема всякото слизаме. По-малко ли харчи? Той буквално искаше да ѝ каже някакъв приказки на Сара, като ми е цялата работа. Как изподеля, че е много яко. Абе, защо от нас фърче някаква вода сега? Тук няма никаква вода. Дерве, мене. Какво се е притеснил това? Искам да си спокоен на нещо. Да. Тук усетихте ли фреймрейт дроп? Изведнъж имаше зверския дроп. Трябва да спрем преминатите. И да вземем малко... Първо да седнем. И вземем малко скрап. Нашия човек. Дайте ли какво става с нас? Добре, ще му че не се чуя това. Я видим сега какво. Уу, то директно, тук какво че кацина. И ние идваме през деня, па тук пристигаме вечерта. Още съвсем малко да намаляваме. Я видим как е. What? Е, почна някакъв като къци, аз викам, нещата се случват и сега изнъж трябва да се качи. Качваме се, няма. А, ще я кажа, него го няма. А, ние друго трябва да направим. А, ние трябва да си легнем. Добре, бе, лягам се. Добре, бе, защо такива спойлери, бе? They're coming. They won't know. Wait, they're on me. They're gonna... Roger, what's going on? No! How'd you get in here? Whoa. You stay right there! Roger, it's me. Stay there. It's Deke. Let's just don't calm down. Come any closer. Let's just I will kill you. It's all right. Come on, come with you. Get your gun, buddy. No, come I will not! Fuck, man. Buzzer, kitchen.
Christ. Boozer, what the fuck? I heard voices. Shit. Oh, shit. I mean, you heard him, right? No, I didn't hear shit, Boozer. You got blood poisoning. I do not. Yes, you do, Boozer. Just take a look. I don't need to take a look. Come on, we gotta get you some help. Look, I don't need some. Come on. Oh my god, final hotel. I need help. Какво ще го правим? Какво сега? Аз трябва да отиде някъде. Къде тръгваш, бе, маляк? Чай да взема, тук има някакъв патрон. Доста приятно. Easy. Hey, watch the steps. I got this. It was in my head, you know? Yeah, да, но това, че в главата ти не е никак добре, маняк. I could hear him, Deke. I could hear him. Значи, наистина инфекцията става, може би с някакви отворени рани. Just a few more steps. Аз не мога да тичам в момента, може. I don't need any help. Абе, как I can нямаш? Goddamn walk. Не. I can walk. Okay. Okay. Идвай, маняк. Идвай, че нещата излизат извън контрол. I don't know what happened. Yeah. Now come on. Get on, we gotta go. Wait. Къде ще го заведем, обаче? What? Кой ще го прегледа? Where are we going? I don't... It's just a short ride, Boozer. It'll help clear your head, right? Yeah, okay. That'd be good. Here, okay. Right, salt Lost Lake. Do you have Lost Lake ли машин? То ще ми свърши горилото. We going? Deke! You remember when we first rode out of Farewell? What that was like? Yeah. Yeah? I remember. The highways were... They were all choked up with cars and so many people, all on the move, thinking that if they could only go fast enough, that they'd outrun what was coming. Yeah. No one could move fast enough, Boozer. No one saw it coming the way I did. Get final destination so by the time they said, fuck it, you know, and started walking and then running, it's too late. Too late. And I remember watching the freaks, watching them all come, thousands of them, and all those dumb shits just got swallowed up. Yeah, I remember. You see a thing like that, you know it's only a matter of time, or it's our turn. Nothing's gonna stop it, Boozer. Not a goddamn thing, but... But do you know why we keep going? No. Because what the hell else are we gonna do? Yeah. Lately I've been wondering what's been going on. Някаква музичка, много приятно става. Аз ще пея ли тук с вас? Да. Само Торо ще харчи още повече, обаче като сме с Бузър. То е някакъв страшен разход, ще се вкарам. А или всъщност сега виждате ли, че сега дори не показва колко харчи? Може би така нарочно се го направи. Не, че преди не е покал колко харчи, но нали се показваше преди нивото. Ай, тук е някакво романтично. I am nothing but a human alien. Left with nothing else but to keep wandering down this path while stopping my hands trembling. No problem. Because I know that I'll be coming home soon. And yes, I know. Този епизод само караме на ляво на тест. Нищо не се случва, когато те караме. With the soldier's eye. Че това не се ударим, тук пак в некоя цепенка.
With the soldier's eyes. Припаднало някакво друго. With the soldier's eyes I've seen inside the devil's dreams where young men die. А, ето виж какво ни казват. Когато изпълняваш мисия с мотора, не излиза това за гориво, т.е. не харчи. Топ. Добре, значи, това по-рано дет казах, че не съм доволен от мотора, си вършам другите назад. Топ е мотора, вече. Щом има моменти, в които не харчи мотора, значи това е най-якия мотор. Абе, не стигнаха вече там, когато отиваме. Къде отиваме, реално? Какво е това място? Нека в пикник ли ще си правим тук с бузърката? Пиеме си чайчин. Свърши отдавна. Рект. Чайче. Ни верно си правим пикник, бе. Ей, аз се бръсна, бъж. Lost and found. Оставай, тише. Искам и аз такъв мотор. Взимаме ти мотора, бе! Тише! Ево! Stop in the lodge, have a few beers, and just stroll into the infirmary. No, man, I'm just sick of it. No, I don't care, I'm just fucking with you. Hey, Deke. Mike said he'd kill you if he ever saw you again. And if he said it... That old man doesn't remember his name half the time. No. Hey, he'll remember. You gotta stay awake. We're off the open road, but if a freaker wanders back. Yeah, I know. All right. Hey, Deke. Yeah. Of course, you're still not good at booze. Okay. I'm not gonna kill anyone. You good? Never better. Що си притеснявам, че Бузър нещо не си казва всичко? Така. Not gonna kill anyone. Let's go back. There's nothing here. Where the fuck? Same as me. Head to the Lost Lake encampment. Hiding detection. If you're a detective, anyone will begin looking for you at the last place you were seen or heard. To avoid being caught, stay hidden somewhere. Like Добре. Добре. Дайте да сейваме, тъй като, нали знаете, когато имаме мисия... Ето си да ни е сейвно. Когато имаме мисия с стелт, аз винаги трябва да... Винаги трябва да сейвно. Защото ще умреме не колко стотин пъти, не знам. Също така, си вадим камъняк. Тие да ги думкаме ли? Ей, там има долу някакъв с някакъв фенер. Ей, тия тръгнаха на шопка. Добре, чакай. Ако метна камък само за единия... Аз може би просто трябва да отида само. Как е реагират? И двамата се обажда. Единия обаче тръгна в едната посока, другия в другата. Я да видим, моля да ги разделечим. Камък си беше маняк. Така са само един, а не. Пак двамата отиват. Опа. Я един са това тук. Да, значи не трябва изобщо да ни виждат. Разбра. Оген. Значи не е нужно да убиваме никой. Просто не трябва да ни виждат. Окей, мишли. Ние можем ли да... Не мога да слезем, даже преди тях. Я чакай. Само ще в някакъв момент ще дойда. Ма сега се мушнем в това. В крастите тук.
Добър вечер на всички, поздрави на всички в чата. Извинявам се, че не обръщам много внимание. Просто както ви казах, записвам тук за YouTube. Добре. Чакайте сега. Първо да видим, ние идват ли? Идват, но бавно. Оу, шит, това не се чува. Първо, също ние трябва да идем. Я? Малко по. Така. Я вие. Not gonna kill anyone. Oh my god! Sneak into the camp. Добре, машини, това е най-трудната мисия за мен. Но я правим. Почваме сега всичките да ги забаламосваме. Someone's here. That was a rock. See anything? Wait, was that a rock? Who's that? What are you talking about? Someone's here. You see anything? Чакай. Тук моля да заобиколя от някъде. Че то вижда ли там? Чакай, чуч. Ето тук. Не. Добре, не мога да заобиколя от тук. Окей. Добре, откъде трябва да се качим? Искам да влезем в този храст тук. Мацка. Аз трябва да се катера тук, моите момичи. А ти не трябва да ме виждаш. Someone's throwing rocks. Trying to get stuff. Мирно, маняк. А, така, вижте там. Да, нещо страшно става. How the hell are you gonna keep the peace with a bunch of crazy ass lunatics who got themselves? Така, а става ли отивам? Така... Не, там пуста. Много е важно ти отзад също да ни виждат. Чакай се. То не искам изобщо да ме гледа, бе. Не, бе, маняк, няма камъни тук. Тихо, момчета. Тихо и елегантно. Са отначало ли почваме големия въпрос? Кажете ми, че не почвам от начало. Много интересно с този стелт, бе. Не мога да играя така. Иначе камъните са безкрайни, да. Какъв то лоудинг сега? Добре. Омага! Къде сме, бате? Тук сме много близко. Значи не е никакви гриши. Не сме пропуснали изобщо много голяма площ. А те като че ли виж? Те май... си лафят. What's up? Не, чекай. You hear that? What's wrong? Някаква жена чак дойде от Китай. Ако ги удара по главата. Боже. Но там са супер много хора, бе, бата. Знаете ли какво? Аз май по-добре да мина от другата страна. Да, може би трябва да минем. Добре. Вижте там, момчета. Вижте двамата. Точно на тия, бе, бе. Ти и тия. Така, ай сай двамата. Надолу.
И аз да пробвам от тук да не. What the hell? Бре, защо да саме, маняк? Защо да саме? Тихо и спокойно, елегантно се предвижваме какво прави това тук, бе. Тук акам малко в този храст. Тук чувам и някакво куче, бе, бате. Не, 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 не ме гледай, не ме гледай. Не ме гледай, а виж, е там. Добре, може ли да не може, в смисъл? Може ли да не е оферта да заобикаля? Сега ще минеме просто надолу. Но пък миналия път тия не седнаха на пейката. Готиното е, че ни връща супер близко. То може го правим, нека е на там прием. Да ли може забързваме? А не, че нещо имат... Дикън ктабат е метан на олимпийски... Манянци... Чакай сега, аз докато тия стоят тука, мога да слезна на долния храст, нали? Те гледат само напред. Тихо и спокойно. Тук се мушвам в етоло храст. И сега вече тука трябва да пресека. Те гледат на там. То гледа на там. 3, 2, 1. Така, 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 така. Отиваме на там. Тихо. Тихо. Бате. Как да отида до там? Аз ги виждам, бе. То отива да сега гледа на другата посока и аз пресичам. Фуп. Сега. То вече не гледа насам. То почти не се обръща. И аз се мушваме тук. То нищо не прави. И аз съм е тук. И никой не ме вижда. И аз вече съм е тук. Така. Сега тия двамата. То прозорец отворен ли? Тия двамата лесно май ще ги. The hell? The hell? Чакай, искам и на то. Аре, бе, бе. А, не, бе. Аре, отидете на там, че. Нещо страшно е. То не ще е опаче да се мъкна. Добре, я да минем от тук да видим. Мале, бате. През целия екшън ли трябва да мина? Не. No. Hey. Чай сега, че то гледам сам. Клака! Клака! Не. Мокве, нищо не си видял. Добре, ел тук пред тях ли минавам? Аз само това си така го виждам. Само тия. Не трябва да се обръщат. Уния също. Омага. Добре, дайте да пробваме. Йоло, йоло, йоло. Тихо! Влизай тук в храста, маняк! There it is. I just gotta find a way inside. Why?
През вратата не става ли? Твориш се на сера, бе! Близо, отвори вратата! Ту-ту-ту-ту-ту! Омага! Много е прегнато! Много е прегнато, уши! Ах, дамет! Някой ни... Хай, Рики! Хай, Адди! I don't want any trouble, so if you ladies just step aside, I'll show you my way out. No, no, what the hell are you doing in my infirmary? Oh, are you gonna shoot me now? Oh, wait, wait, there's a code, right? You can't shoot a woman unless you have to. Well, now you have to. Что такое, Рики? Ah, shit. Okay, look, why don't you just let me explain? Check what's in the cooler. What are you selling narcotics for Tucker now? You know, when you brought me that girl, I thought you had changed. But clearly you haven't. No, it's not narcotics. What? It's antibiotics. Boozer's sick. He's got blood poisoning. I had no place else to go. Blood poisoning? What happened? Does it matter? I fucked up. Bring him in. Обръсна. Go and get him, bring him here. No, we can't do that. Yes, we can. Look, I don't care who he is, and I don't care what Iron Mike thinks. When a man is sick, a man is sick. Ставаш една... нечовечност в нея. We got. Трябва да му помогне. Come on, I'll give you a ride. Тя ще ме закара. You remember there was a small camp when we first rode into the valley? Са вече и това ще ни е лагер, осъзнавате ли? Мале, дано само да всичко да е наред, като отидем обратно при Буза. It may not be a fancy drifter bike, but it gets the job done. Върши работа. Това понякога е много по-важно. Да върши работата. Аз си преценявам, че сега като отидем при Бузър, нещата няма да се същат. So, how's she doing? Тя много добре кара. Lisa. Are you gonna take me to see her? No. God damn it, Ricky. What the hell? Why not? I can't. She's not here. Come in. Wait, hold on for a second. Where is she? A few days ago, Schizo assigned her to a scavenge run. She and three others headed over to the rogue camp to look for supplies. They came back without her. Что по стал? Tell me they left her? They left her out in the shit? They didn't leave anyone. They said she ran off. Jesus. It could have been anything. Wolves, freaks, rippers. Choose your poison. What was Schizo thinking, sending her on a supply run? Everyone's gotta work, Deke. That's the deal, and you know it. I don't believe this shit. She's been surviving in Marion Forks for years when I found her. Yeah, then maybe you should have left her there. Четири, добре. Бузър поне тук. Get back, don't make me blow your goddamn Boozer, head off. It's me. No, get back! Oh. Hey. Hey, it's Ricky. You remember me? I rode with you guys a year ago. Ricky. Tomolo? Yeah. That's Tomolo to Boss Lake? Yeah. Yeah, hold on. That's right. How are you doing there? Boozer, you doing all right? PG. It still didn't give me the right to steal our ship. Are you kidding me? Look at his arm. What was I supposed to do? Huh? I don't know. Maybe ask. Jesus. Look at you guys, the biker boys. The most badass drifters in this shit, right? And now you come back crawling to Iron Mike. Oh, wait. If he'll let you. Come on, just help me get him back to Addy. Let's go.
Come on, pal. I don't need your help. Аз представям, че Бузър е доста зле. Yeah, Бузър, Рики. Айде, ние се качваме тук. Качи се при нас. Същам караме на два мотора и не чуш, че нещо се случи. Мацката кара много по-добре. She's agreed to take a look at your arm and see what she can do. What? No. No, you're not taking me to some goddamn camp. We're not damn it. Boozer, it's just for a few days. Get some shit for your arm and then... No. You know what it's like there, Deke. No, you're not thinking straight. This isn't the Hot Springs. This is Lost Lake. Iron Mike. Remember him? Iron Mike? He's gonna get us killed. He said. That was a long time ago. They built the place up. They got more people. We're all gonna fucking die. We'll be long gone before anything like that happens. Camp's got the only dock in 100 miles. Now, Addie, look, she'll take care of it. Just a couple of days. Yeah, then we ride the hell out of here. Right north. Like you said. Get the hell away from all this. Ooh, someone said this. Yeah. Yeah, we ride north. Leave all that shit behind. Okay, so I'm gonna go back and check on him and make sure he's okay. Howard? Yeah, you got that right. Well, how long? And until he can ride, I mean. You mean how long do you have to be here? Look, we have antibiotics, but... It's not enough. Не ще трябва още неща да доставя. If Iron Mike lets you stay, your friend will have a chance. То ще трябва да останем тук за по-дълго. Локо трик. Добре, машини, това ще бъде всичко за този епизод на Days Gone. Следващия епизод продължаваме с още от историята. Много интересно, че почна да ми става интересно за другите лагери, за Булзър и за това нова. Въпреки, че скоро не сме поручили нищо за Сара. Смисъл, в началото, нали, на епизода отидохме до надгробния камък, поговорихме си, така да се каже, с нея, но нищо ново не научихме и въпреки това с тези неща, които се случват с Булзър, е някакси много интересно. Надявам се да ви е интересно на вас. Ако е така, мога да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не сте се изкепили. И ще се видим скоро в следващия епизод на Days Gone. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво, машините.